Искрено много хора си купуват пептиди на VR, тъй като са доста по-евтини. И всичките ми пишат: Деянка, ретата не работи толкова добре, както ти казах, че работи. Истината е, че ако си взимате некачествени пептиди, няма как да получите ефекти, които искате, легенди. Няма как да получите ефекти, които искате, защото няма как да сте сигурни. Ефтиното винаги ще ви излезе скъпо, ако нямате достатъчно добър източник. Пептидите, които аз използвам, съм си доверил моето здраве и моите резултати. И както виждате, резултати, които имам на всеки изминал клип, ако гледате всеки един клип, който минава, аз имам супер скандални резултати, които се подобряват с всяко едно видео. И тези резултати може да ги имате и вие, ако инвестирате в правилните пептиди, ако сте решили да инвестирате в пептиди. Защото лятото идва след по-малко от 60 дни, брат. Линковете долу в описанието може да видите всичките пептиди, които аз имам и използвам за сега, като това, което е най-добро за weight loss и за food noise е ретатротин. Това е най-мирикъл пептида, който съществува. В смисъл, че това нещо промени моят живот и аз не възнамерявам да го спирам, дори когато правя бълк, да съм на минимални дози ретатротин, защото дига самият енергоразход. Кара тялото да гори 10-15% повече калории само докато живее. И аз искам да започна пак да хапвам повече храна след лятото, да направя един клин бълк, за да мога да имам повече мускулна маса, но за сега съм доста доволен как изглеждам. Имам тази аестетик визия, която винаги съм търсил.